Истина ли е, че тази хладилна чанта може да охлади вода за 30 минути в колата? Аз съм Краси и от днес започваме нова серия видеа, в които ще оценяваме продуктите по 3 критерии. Работи ли? Струва ли си? Удобен ли е? Това е хладилна чанта с компресор с вместимост 26 литра, която може да работи на 12, 24 волта и на 220 волта във вашия дом или в автомобилът, ако имате контакт. Като държа да уточня, че хладилната чанта има компресор като истински хладилник във вашия дом. Температурата, която работи, е от минус 20 до 20 градуса. Отваряме хладилната чанта, вътре се поставили термометър, който ще отчита да видим до каква температура ще стигне и за колко време. Ставаме бутилките вода в нея, редим ги всичките вътре. Бутилките с вместимост 500 мл. Обираме 16 бутилки, слагаме термометъра тук между тях. Ето може да видите, има място и за още. Отваряме хладилната чанта, стартираме и хронометър, който ще видим за 30 минути колко ще се охлади водата за 30 минути. Взимаме зарядното, което е за автомобил, включваме го за палката, включваме го в хладилника, стартираме, затваряме капака. От тази страна се намира дисплея, който може да видите, сега показва, че е 16 градуса вътре, настрояме го на минус 20 и оставаме за 30 минути да видим до колко градуса ще бъде охладен хладилникът и водата, разбира се, вътре в него. В момента показва, че на 16 градуса. А термометърът вътре показва колко? Показва 21. Оставаме хладилната чанта да работи, ще тестваме за 30 минути и за 1 час до колко градуса ще стигне, колко ще охлади напитките. В момента е 3 часа и 6 минути вече стана. Ние сме пуснали хладометъра вътре в нея, така че ще засичаме на хладометъра и ще видим колко ще охлади водата. И сега, докато чакаме хладилната чанта да се охлади, може да поскачаме малко на въже. Минаха 30 минути и елате да видим колко градуса е стигнал термометъра вече. Ето, както виждате, 30 минути, термометърът е на 17,8 градуса. Ще го оставим да видим за 1 час, каква температура ще достигне. И аз ще продължа да скача на въже. Часът е 16:05, вече мина 1 час, както работи хладилната чанта с компресор. Нека да видим колко градуса е достигнала тя. На термометърът, който измерва въздухът, той е 15,9, както виждате 1 час, но да ви покажа нещо много интересно. Отвън има термометър, който измерва с колко градуса хладилният агент работи. Тук виждате 11 градуса, а в хладилната чанта е почти 16. Има разлика, разбира се, защото въздухът, който е около самите бутилки, е с различен градус, отколкото отстрани самия хладилен агент. Хладилната чанта вече почти е замръзнала. За 1 час видяхме, че може да достигне хладилният агент 11 градуса. Ще оценим по критериите. Работи ли? Да, бих казал, че с хладилна чанта работи перфектно, с компресора, който прави страхотна, не е хладилна чанта, буквално си е хладилник, то може да е багажника на автомобила ти. Удобна ли е? Да, мога да кажа, че е удобна и е преносима. Има две дръжки от двете страни, както виждате. Може би за къмпинг, ако имаше две колелца, да може да се я разнасяте някъде, когато ходите на къмпинг, може би била по-удобна за къмпинг. Начин на работа оценявам 10 от 10. Удобна ли е? Заради колелцата, че няма колелца, първо една дръжка да може да си я носите някъде по някоя алея, като си ходите на плаж или някъде другаде, и давам оценка 9 от 10. Струва ли си парите? Получавате хладилна чанта, която може да стигне до минус 20 градус, дори и лед може да държите в нея. Преносима е, да, струва си парите, определено. А моята оценка, заради това, че няма колелца, е 9 от 10. С колелца ще да е 10 от 10. Поделете отдолу в коментарите вие как охлаждате вашата бира, напитки или храна през лятото, когато ходите на къмпинг или на море. Ще ми е интересно, ще прегледам всички коментари. Също така много бих се радвал да споделите отдолу в коментарите какви продукти бихте искали да тестваме и да оценим. Аз съм Краси и последете ме за още съдържание.